Здравейте на всички от VBOX 7, аз съм Наско 98 и това е новата ми поредица с Eliminated и Роналдо 77. Тя ще се казва... Здравейте! Здравейте! Здрасти, бе! Аз тук съм на село и сега този епизод не мога да снимам. Да, сега ще снима. Правя тази поредица преди причината, че просто нямаше вече какво да снимам. Така, убиваме сега тук едно прасе. И дали пар жолки. И... Да, ще започваме да оцеляваме. Да, бе, майстър. Поредицата сигурно ще се казва Minecraft с мощно оцеля... Не. Майнкрафт, Майнкрафт лудо оцеляване. И нека да започваме. О, долу виждам крипър. Е! Така, и... Аз ще убера малко дърво. Събери дърво. Няма. Няма. Има. Бяло, мътно, какво? Кво ти искаш? Мътно. Мътно. Мони е нози от. Тоест, елиминейтед много слух. Аз тук паса кравите на тиво. Да, е чула със звука. Направи ли крафтинг, бе? Да, тук при мен е. Мъгъ! Къде си, бе? Да, ето там. Он е много добър. Ще се бие. Камък. Ай, що му запуши? Какво забавно. Ако го запусеш, ще се читне един ресон, ще се читне един точен хуб. Давай, не дей, не дей, не дей. Давай, чакай. Малко, аз падна. Нико на тебе. Никой не... Извиняй. Чек нещо, някакъв бък стана. Сега как се изкача едно дърво, пък не спам да си уходя. Значи е спръст. Дека джон джон джон. Ще е дирт. Умеш се. Айде бе. Да забира ли такова бяло войно? Да. Няма едно дърво! Чай, че го бърках! Да се бери малко бяло лайно! Тебе, наистина, ти го направих нарочно. Не, разбирам за сухо. Да го преработи ли не? Преработи го, аз ще се оправя с непреработеност. Не, бе, ще направим после под. Чек, направи, запази се 15 непреработено... Какво някакво бледо такова гавно човек? Чек, запази се 15 непреработено бяло дърво. Непреработено, чули? А то преработеното някакво такова бледно гавно ба. А, дай малко да стопни с направо братичка. Ето си половината. Чакай крафтинга, ето го. Чакай своя крафтинг, ето го. Къде го? Къде го? Чай ще направя ниди. Не, аз се направих. Аз се направих ниди. Така. Пажолки имаш ли? Две има, няма ти дам. Кофтана така е. Имаш ли непреработено бяло дърво? Едно! Чакай сега ще разбираме какво ми бошкаш. Бошкаш? Чакай бе, къде се разбързваш ако се върти? Какво ми бошкаш? Аз съм 15 и ти събери 15. Бягай откъде?
Мриве, мриве! Ти си брадва, чуле? Аз имам брадва и сцепя с брадвата кокошки. Мриве! Текстура! SR-Tex. Какво? Но знам, че хиляда човека ще ме питат. Аз нямам никой да пита, 100%. Абе, 5 човека ме питаха в на TV-то, как се казва. Чит пак! Чай го убия. Какво да прави? Мучи ми кръвта. Чай, тя ще запомня. Мен дяд, чакай. Ще затворя на малко. И Сашо ще затвори по-точно на 87. Така. Аз сега обирам малко санд. Какво ще затвори, бе? Дядо му там нещо чух. Сега обирам санд. Добре, обири. Аз тук събрах 15. Събери ли 30? Не, аз имам още 15. На мен ми трябваха 30. Сега. Пекът са там пържоли. Да, тук има едно като една пещера. What the fuck, Enderman? Се правим да почваме. Чая, аз се телепортна. Не е лихо? Да. Я дай да ям. Съм много... Ами пекът са две пържоли, ама където и къде крафтинга, трябва да го намерим, че аз съм на 3 бутчета. Ти имаш 2 и аз имам 2, сих са своите там. Здравейте отново. Аз ги тядох, бе. Аре, бе! Но бях горен, сега. Аз тук имам 2, бе, аз ги бях изпекал. Ти, бе, дай ми ги, бе! Ти нямаш ли? Не. Ами, значи отям да ги... Значи отям... И сигурно също набия, бе. Сам дет няма пи-пи. Нарочно го спрях. Така, къде е прасето? Значи, как чах да убия? Къде е прасето? Тапанар. Ето го прасвам се. Дай ми, аз ще го бил, бе! Пак ще ми ги епаш по жорите. Значи една. И там долу има още една. Дай, бе! Че си взяли твоите? Падай, умирай, бе! А къде ми ги пусна, бе, човек? Ето нагоре, ето ти още две, айде три имаш. Не, на половин сърт, имам кръвта. О, боже, какви сте тъпи! Ти пак, що си най-разумни от нас? Да. Да. Лязал в мигито, чуйка. Чули? Де още една е? Няма. Може ма хвали. Ако, ако ти е? Това е дермана, човек е. Ела ги уби. Чакай, аз тук събирам колко трябва ми колко. Моята работа е по-важна. Ще взема ендер, такова, ако беше. Пичове. Опа, да търсим сил. Покарил ти ли, бе? Хора, знаете ли как е Акендър чест, ой? Знам. Аре, бе, чушка. Мале, то се учи, падна в някаква дупка. Фу? Не знаете, он е заспалил Димито. Да. Човек, какво виж написал, не знаете в новото, на новото, дето има една книга с перо. Да. Може да спишеш книга и човек, той написа, аз напускам този свят и отивам пъхва. Мрете тапази, който прочете това е гений. Ааа, каква мила реч! Кари си, бе! Чубанино! Човек не го обижда, той е първи приятел с Монико. Да. Аре, бе, Наско! Идвай, бе! Какво, бе, чакай, търса кол! И овце! Чакай малко, е Мони. Аз тука мръ! Тука, човек, мръ, наистина! Умреш ти. Аре, Наско, дай ми нещо да ям, бе! Нямам! Имам 4 такова, имам 4 пилешко, чакай, къде е като и? Всичките ми ги дай. Ето. Йо-йо-йо-йо-йо.
Аз трябва да събера още това. Трябва да се пазим. Чек, трябва да се пазим от зомбита. Чиш, но ги пусна е човек, но стоп. Остъп, бъде. Омага, човек, сега пускам. А не, приядох ли? Хънтър съм. А, тър. Аз почвам къщата. А, чакай, чакай да ти покажа къде ще... Ама чакай, аз ще я спреча. Аз ще направя как ти искам. Абе... Ой, чакай, искаш да направим вдълбната навътре. А, към морето ли? Не, бе. Телепортър ще покажа. Абе, аз искам и тук на пясъка. Омага, тук има скелети и зомби, които ще се пробвам да убия. Ай, пристървайте ги, спиди. Ние сме мъже, ще им удържим. Аре бе, мъжче! Момент само, че най-накрая намерих кол. Сега ще умра, човек. Мале, сега ако не си намеря айтемите, а не ето. Ма пак има същите гадини и мръсни дони. Ай, ти пак ли ми скача, ми? Лаве, лаве. Чех скелета и аз ти паяка. Да, знам. Съвсем възможно е. Не съм виждал такова нищо. То в принцип може. Аз съм виждал. Паднах. Нали може да малко доля сервер да ви кости направя? Ми ти си участник, как няма видиш. И за кой няма играеш, като ти си флеш сервера, бе? Ай, не искам само да видя на мен. Абе, аз не мога, човек, аз съм бей с мишка, бе, се стои на лаптопа съм на ръка. Те чета, ба. Ник, какво ще гледаш, ние нищо не сме направили. Ще ми направили къща? Не, аз тук намерих едно хубаво място и... Аз видях моля. Моля, ако искаш ела при мен, аз тук намерих едно хубаво място. Ми телепорт има бързо, бе. Чакай, чакай, инди. Чая ще следвам монитор. Дай телепортума. Добре. Мони, наблизко ли си? Е, зомбитата ме ципят. Аз се телепортни ма бързо. Аз ще го телепортна, бе. Аз го телепортна. Ама бързо ще умра сега. Къде съм? Вау, колко модна къща. Ай, как къща, бе? Аз тук изравнявам. Трябва... Ама с дърво ли ще я правим? Да, бе, склотно го. Чакай, така. Първия ред е с дърво, чакай, така, дай още два реда, О, е скучно, махам се. Още два реда и сега тук така. И тук, ето така, и така. Ето така. А втори с кого ще е с кабълстон? От небе отгоре аз не зато имам такова 30... такова дърво, бяло. Сега ще го направя с него. Ама трябва, плиз, моля да разчиста и той. Тъпото гадно маршало дърво. Бяло лайно. Това е много гнусно, бяло лайно. Аз съм торчо, 28. О, свети. Ето къс това. Абе, чих, че пак не ще правиш една къща, да и две ноги, а правиш някакво с бяло дърво. Не, да, то спа, че е малко по-различно. Тя бах, че малко да къща е човек. Е, ние сега няма да я правим тук някоя гама, ние ще правим разширение, вторията ще такива го. Не, бе, ще направим тунилчи. Ще направим и там друга. Да, добре. Колко такива да направя? Колкото е... Колкото това? 4.
4, бе. О, да! Не можеш да светнеш. Не. О! Така, сега, къде ще е входа? Ето тук. Не, е от тук. Е, тук ще е входа. А, имаш ли крафтинг? Добре, слагай. А, имаш ли... Абе, къде там е? Абе, тук е! Абе, тук ще седи крафтинга, бе, съвсем нормално. Чакай. Омага, аз нямам дърт. Колко съм билен. Аз мог. Добре, съм живо. Ти си дърт. Ти си дърт, дърт, дърт. Чекай, под земята да го направим ти, бе. А, чек, така си се, добре. Добре си, добре са. Така, а, не, чакай, чакай. А, той ще е обърнат към на друга страна. Е, така. Омага, светя си, а. Ще е цветя. Така. Аз по градиналя. Направих един фур. Абе, къде там е човек? Абе, тук е! Абе, виж как аз ще го направи! Абе, по-якото е да си направим местенца за такива работи, често е место. Аз знам... Помага е! Чакай, или добре, аре, служи ги една върху друга, аре. Аро, стой тъй, аро, стой. Ама трябва сант. Аз имам 40. И едно, обаче трябва да го правим с... дърво. Пак! Пак! Е? Кой ще правим? Убихме го, нали? Много сме силни. Ой, са пичи. Я ми дай една лопата. Тъй. Пам, пам, пам. А, такова цветно ще го правиш. От. Ама, ако имахме фирма, за живот чак да го направим шарен. Сега с кого да го направя? Такова, дай ми, да, приработи бялото. Аз имам 7 бяло, сега ще го приработя. А, така, ми го дай. Глед. Да, сега го направя. Дай една сприца. Опа, тук не е тъй. Чай, омага. Дръпни се, бе. Еми така ще бъде как? Така се правиш, виж как се получи. Чекай, крипър до къща ни ще гръмни. Нищо не стана. Ама тук за ние го развали входа. Ами заслужи го пак. Не вече сетих се, това тук ще има едно и ще си слоем стълбички. А, да. Аз сега ще ги направя. Кому удря, бе? Не съм аз. А, горе съм! Ние сме ще умирам! Дай нещо, гързо! Ние, бе, изявто иди тук ме убива! Дай ни убива! Нямам! Не имам две зърчица. И как няма, че? Нямам и не абсолютно нищо. Еми сега ще умра, значи. После се телепорни. Не ми взема яйте ми така. Няма. Опа. Да. Аз си колко време ще го правиш този епизод? Още малко. Каква прекрасна глитка от дървета. Така, трябва се... Дървете.
Че много е гей като спите, бе. О, да, най-добри смени. Ала, снах ти. Браво, една си пръсна го, Сашо, бе. Браво, бе. Е, аз съм луд се. А, така. Абе, човек ти даже и мене пръскаш вече. На дуспи някой много гадно ги биш, но ма дразниш. Още един крипър! Ними ги бъдете ми те! О, благодаря ти, човек! Намерихме кол! Човек, намерихме кол там, где е гръмна. Нима да те, бързо! Добре. Ними вземайте ми те! Няма, няма, не съм ти да взема. Ими развалиха и якото мощче. Хе. А, не са го развалили, но... Ама са го развалили. Не са, бе! Абе, знам, бе. Ти къща малко. А, вземи кола, много не е нужен. Но съм колко айрон имаш? А, имам... нямам айрон. Да. А в една сме следващия епизод, че спреш зомбитата, чули? Да. Са много опасни. Ома газ, тук нещо преборих грешно и направих тук още на врата, която ще запазвам. Тук трябва има една врата. Така, глас панели. Сега тези вече би трябвало да ми стигнат. Така. Ето. И пак същата е човек. Без по-гръв ще бъде, бе. Сълзе, чакай. Още не сме ме направили. Чакай, той ще бъде от Cobblestone. Чакай, той седи грозно, ще го направим от Cobblestone и така. Я, ми дай Cobblestone. Яко. Ау! Мам да вкарам. Да, дай ми Cobblestone, бе. Ето. Колко имаш ми? Аз тям да обира... Къде е кола, бе? Обрал го! А, добре. Малото, чакай, аз ще търся айрон. Хубаво и напред ни ножите. Да, ще не трябва. Трябва поне едно. Опа, аз съм на две бучета по-добре, намеря прасета. Да, за мен, нали не? Еби да бе, и за тебе, и за двама да. Нали храната още? О май гад, о май факин гад. Прасе. Прасета. Опа, на едно бутче съм, трябва да побързам. Тъпото вече не мога да бягам. Еми, чутни си, бе, човек. Да. Без чий, бе? Ой, аз две прасета. Бързо... О, не, 4 са, 5 са, 6 са, 7 са. Много избързах. А нася, че докато тиш до къща и ги чееш и... Опа! Не го ли помисли по-ръкна? То бързо телепортно са! Абе, той може да ги изяди неизпичени, бе. Те ли? Ти не знаеш ли, бе? Без сърца съм! Трябва бързо да го пека! Още не знаеш ли, бе? Еми, Наско, що сега ги пече, Ян? Ами, що дадат по 4 сърца?
Ими да дадат по повече. Суровите, суровите дадат по 1,5. И какво той? Он ги дигвали. Бързо, бързо. Ох, добре, спасих се. 10 паржоли. То на едно място имаше още прасет, ама нямаше как ще тях да умра. Много епично го направих. Са напри огради, чули ма? Да, обаче ще не трябва и дърво. Трябва и дърво. За какво? Да направим и тавана и това ще... Парах от там, не! Кейк, Мони, елиминейтед. Кой е? Играй с Ливърпул и ги късам. Кой ме интересува? Колко минути стана на клипа? Не знам, сигурно около 20. И вие ако направихте нищо? Да, да, нищо. Къщата е готова, ся тавана ще направя. От стъкло ли? Не, от... пак такова разноцветно. Е, Мони, много яко мощче. Колко мощче, бе? Кой ти? Чакай, че... Чик, напри кофа и ми трябва вода, и ми трябва лопата да... Ах, че ми впараха мазни. Ще разчисти всичко така. Окей, трябва... Ах, айран е, мале! Немаме айран. Сори, но трябва да се кача просто на тавана. Така. Е, читор! Така. Ся. Так, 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 так. Так, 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 так. Оп, как же? Ти-ти-ти-ти-ти. Тин. Таката. Хало мама си то уза таката. Хало мама си та таката. Алундо Миландо таката. Сега, че, като не можеш да пиеш, не пи. Добре. Ох, на днес имаш едно тъпо гадно масно дърво. Толкова тъпо гадно масно дърво, че направя много масно тъпо и гадно. Абе, че тук отдолу ще направим басинче, да скачаме в басинче. Да, бе. Мой помогни да разчистим, ела. А, идвам, само тук... Аз съм диджея, чуйте. Не, бе, не пускай нищо, бе. Що? Иди. О, добре. Пуснеш, пуснеш. Там приудечка. Аха, ха. Оле, оле, да. Ето Родригес и отново тук. Таката. Знаеш ли какво е таката? Харесва ли ти таката? А ти, ти при... А ти знаеш привода ли бе? Не бе, че тук давай мамче, давай мамче таката. Давай мамче с твоето таката. Давай мамче таката. Давай мамче с твоето таката, давай мамче таката, давай мамче с твоето таката, давай мамче таката. Ох, писна ми! И накрая се чу от дрилката! Чек, това не ли от нас? И това не? За тъй ми към... Не знам от кое! Седем. Оста! Да. Това ще бъде за този епизод. Чао!